Община Велико Търново избра детска градина Райна Княгиня да приема децата на хората, които са на първа линия в борбата с COVID-19. Причината е, че сградата е в най-голяма близост до областната болница. Тази седмица присъстват между 15 и 18 деца в предучилищна възраст, деца от първа до четвърта група от почти всички детски градини в Велико Търново. Като другата седмица очаквам да са малко повече. В градината е осигурен необходимият персонал, който работи на смени, в това число педагози, готвач, две медицински сестри и огняр. В детското заведение е сформирана организация и за денонощна грижа за децата на служителите на първа линия. На този етап обаче това не се налага, обясни директорът Северина Величкова. Тя каза още, че стриктно се спазват всички необходими мерки за защита, както на децата, така и на работещите. Дезинфекцията на детската градина става по график, дезинфекцира се с необходимите препарати 4 пъти дневно. Помощник-възпитателите са ангажирани с дезинфекцията на помещенията, на всички повърхности. Северина Величкова сподели още, че всички родители са изключително благодарни за тази възможност. Градината ще работи до 21 декември, но ако се наложи, може и след това.